А улица Вяра? За съжаление, улица Вяра не влиза, Вяра. защото тя е свързана с изграждането на булевард Цар Освободител. И за сега не влиза. Тя е напълно разбита и даже там Не, има и по-разбити. Капитан Райчо е по-разбита, но и тя не влиза в ремонта тази година, защото ВиК трябваше да подмени тръбите си отдолу, защото постоянно имаме аварии там в района, знаете, който минава по-често. Даже наскоро на кръстовището с Пеячевич имаше голяма авария. Бяха 2 седмици сигурно там. Така че това е зависимо от подмяната на водопровода. Те са 3 възлови улици. Капитан Райчо, Вяра и третата за мен много важна улица е Поп Димитър, която обикаля Възраждане 3 и която също е в много лошо състояние, се нуждае от пълна рехабилитация. Тази година се надявам тя да бъде рехабилитирана от кръстовището с Цар Освободител до разклонението за блок 65. Друга критична точка е Зеленчуковата борса. Зеленчуковата борса, да, тя е критична точка, защото там основно несъвестни търговци изхвърлят много боклуци. Постоянно са чисти 2 пъти седмично. Образуват се ядрогабаритни отпадъци. Има и такива нерегламентирани търговци, за които вече съм отговарял, така наречения битак. Това са хора, които обикновено събота и неделя се събират там, когато администрацията не работи. Множество актове сме направили, даже камери са наложи да сложим на стария хлебозавод, за да следиме кой изхвърля боклуци. Хванали сме доста хора, глобени са. Така че само с това обаче не става. Основно това нещо се извършва нощно време, ясно ви е на всички. А Максуда там беше чистено, Коя вероятно част на продължава проблема с дерето. Дали продължават да изхвърлят? Ами изхвърлят, да, отпадъци там. изхвърлят. На кръговото има изхвърлени. Изхвърлят, къртят, даже наскоро един си беше опънал палатка там, дето се борихме къщите, ако знаете, до Пеячевич, на поляната човека си опънал палатката и си живее там. Там има прегради сложени, обаче се вижда от пътя, е много грозно. Да, тези прегради са по-скоро в Одесос. Или сброи неща на каква стойност? Не мога да ви кажа, районната администрация с пари не борави. Да. За пари към община Варна се обърнете, те ще ви кажат. Така, към настоящия момент се проектират, нещо също много важно. Основен ремонт на улица Прилеп, Каменарския път, който знаете, че е изключително натоварен, с оглед на това, че техниката за извозване на битовите отпадъци минава от там. Лично за мен там нагоре трябва да бъдат изградени 2 платна, но понеже не съм запознат с това какво общината мисли да прави, това е просто като мое мнение, го изказвам. Основен ремонт ще се направи на улица Мечтание от Васил Чакаларов. Това е тук разклонението първото след една голяма бензиностанция нагоре към Цар Освободител. Така, пресечката на улица Флора. Основен ремонт на улица, те са ми написали по 8 точки тук, но това е една пресечка на улица Флора в Победа, където също има много изоставени улици. Там сега ще влезем, ще направим доста улици. Основен ремонт на улица Перла, от булевард Владислав Варненчик до булевард Атанас Москов. Там има страшно много офиси на фирми. Точно така. Кога ще почне този ремонт? В момента се проектират. Надявам се до края на годината да започне и той. Основен ремонт на Поп Димитър, както вече ви казах, от разклонението с Цар Освободител до улицата, която отива към блок 65. Улица Девня в частта от булевард Атанас Москов до булевард Република. Булевард Атанас Москов в частта от кръстовището с път 1 и 2 до улица Колюфичето. Улица Младежка, която знаете къде се намира, също имаме проектна готовност за извършване на ремонти. Така, ако имате някакви въпроси по тази тема... Младежка е само част, нали? Защото от 1 до 15... Значи Младежка от... как се казваше тая... Да погледна на картата. До Република. Така, ако имате въпроси по инфраструктурата, ще ви отговоря, защото имам други неща подготвени. Това е, да. Така, относно процедурата подкрепа за устойчиво енергийно обновление на жилищния фонд. Саниране. Така нареченото саниране.
Знаете, че има нова програма. Тази нова програма не е като старата, защото е с евросредства и мониторинга върху нея ще бъде много голям. Има представители, които са към Министерството на регионалното развитие, които ще следят много стриктно за харчените средства и по какъв начин се харчат по тази програма. При нея интересното е, че вече има възможност да се кандидатства за средства за изготвяне на технически паспорт на сградите. Знаете, че в голяма част от блоковете, нали, като изключвам основно високите блокове, в по-малките панелни блокове има страшно много изнесени тераси, страшно много нерегламентирани неща, които са направени от собствениците. Аз единствено в нашия район съм склонен да търся възможности чрез технически експертизи на вещи лица, да издаваме удостоверение на търпимост, разбира се, където е възможно това нещо, и се подпише инженер-конструктор, че това нещо е възможно. Да включим тези блокове по програмата, но пак искам да кажа, че това е доста рисково, защото мониторинга е много голям и хората, които са от Министерството представители на тази програма, могат да не се съгласят накрая с това нещо и да се наложи общината да връща пари, а съответно тя ще ги търси от хората. Затова сме много внимателни при тези тераси. Издаваме само там, където наистина е възможно да бъде издадено такова удостоверение за търпимост и имаме Удостоверение за търпимост. И имаме наистина техническа възможност. Технически е възможно това нещо да бъде запазено. Да ви го кажа по-така. този термин, той е официален? Официален е удостоверение за търпимост. Значи това не прави сградата законна, а я прави търпима. Но не е и незаконна. Е някакво средно положение, така да се каже. Колко такива сте издали до момента? Има 10, може би по-малко да са. За 10 сгради. За 10 тераси. А Но само където е възможно са. Разбира Нали се, има комисия в общината, която има и общината, и ние, и общината, но дори ние, пак ви казвам, и общината да пуснем такъв проект, могат хората от Министерството да кажат, че не става и да спрат. Затова ви казвам, че изключително трябва да се внимава какво се прави по тая тема, защото мониторинга от Европейската комисия е много голям и накрая да не се наложи да връща общината средства. Това е най-лошо. Така, аз малко ще ви прочета, защото сме го систематизирали малко това. Към момента имаме подадени за документи за 10 сдружения. Искам да ви кажа, че по предната програма аз лично съм присъствал на поне 50-60 събрания, за да агитирам хората да го направят. В началото се дърпаха, после като видяха, че работата става, искаха всички, но парите свършат. За съжаление, който е ходил в Благоевград, ще види, че рядко се намира несаниран блок. При нас е точно обратно. Така, значи имаме подадени в момента 10 сдружения от район Младост към работната група на община Варна, която одобрява отпускането на финансови средства за технически паспорти, архитектурно обследване и енергийни паспорти. Така, 6 от тези сдружения са на блокове с по 15 етажа. Значи, предимство имат високите блокове. Като 3 от тях попадат в обхвата на така нареченото старо зелено трошево, което вие сте запознати с него. Това са високите блокове. 83, 79 и 74 ли беше другия. Така, първият договор вече е подписан. Предстои подписване с останалите блокове, сдружения всъщност. След като бъдат подписани договорите с общината, се определя изпълнител от община Варна за изготвяне на технически паспорти, архитектурно обслужване и енергийни паспорти. След което до 10 май сдруженията подават заявления за кандидатстване по основната програма. Значи тогава вече започва фактически същинската работа. Програмата беше отворена твърде късно на 23 декември, знаете, миналата година. Това забави организацията на етажните собствености по набавяне на нужните документи за участие в процедурата. В момента трябва да ви кажа, че наплива е много голям за това саниране, защото хората се убедиха в ефективността и в ползата на това нещо, разговаряйки, разбира се, с жители на такива блокове, които вече са санирани и които са изключително доволни от това, което спестява енергия и така нататък. Така. Тук за суми няма да ви говоря. Ако има, създал съм голям екип по тази тема,
всеки желаещ може да дойде при нас, да получи юрнеци, както се казва, за сдружение, за технически паспорт, за всичко сме подготвили да улесним хората, да могат по-бързо да подават заявленията си и да могат да участват в програмата. Това е Така че- шаблони такива. Да, шаблони. Юрнеци, по варненски казваме. Това е готино. Не става за Ние новини. основно за Варна говорим, така че За новини не става. не е за България. Срока какъв беше? Срок 10 май. 10 май се за... Не, за подаване... Срока мисля, че още една седмица. Нали? Да. До към Още 15 една- марта Да, беше. до към 15. Така, Малко. така че всеки, който желая да се Който иска забърза безплатна малко, помощ, имаме хора, приемаме всеки, който желая, даваме консултации, даваме юрнеци и да им помогнем на всички, които желаят да направят саниране на блока си. Така че всеки е добре дошъл, но да побързат, защото няма време. Утре не е официален празник. Те точно жени правят тези сдружения. Слава Ще ви Богу. кажа няколко Са думи за по-активни. обществената чешма до Дом Ладов. Това